Нашите родители. Автор Диана Иванова. Тъжно, празно, самотно. Може да си заобиколен от много хора, но да си сам. Може да си усмихнат, но зад усмивката ти да се крие много болка. Болка, която никога няма да отмине, защото нея вече я няма. Него вече го няма. Нашите родители. Много хора избягват да говорят за смъртта, защото ги е страх. И това е нормално. Някои дори се ужасяват от факта, че тях също няма да ги има някой ден. Но уви, не я има. Смъртта е част от света, в който живеем. Много често е изключително тежка тогава, обаче, когато загубим своите родители. Живееш, работиш, създаваш свое семейство. И залисан от личните си неща, без да искаш дори, забравяш, че тя ги има. Че те са някъде там, самотни, че ни чакат, че мислят за нас, че техният ден е безкрайен в очакване на нашето обаждане. И така минават дни, в които ти не си се сетил да им благодариш. Не си се сетил да им поискаш прошка, не си им казал колко ги обичаш. И после тя ги няма. Няма на кого да кажеш едничкото, простичко мамо. Няма го баща ти, който да те получава леко досадно понякога, без вина. И не разбираме колко е чиста и безусловна тяхната обич, когато ги имаме. Разбираме я тогава, когато ги загубим, нашите родители. И там вече е празно в душата ни, завинаги. Няма на кого да се обадим. Няма го домът, където винаги са чакали нас, където сме били желани и обичани. И после обграждаш се с хора, работиш, семейството ти е до теб, но на теб ти е празно в душата, тъжно и самотно. Разглеждаш снимки с илюзията, че ще можеш да върнеш някой от тези прекрасни мигове, в които сте били заедно. Усмихваш се дори, припомняйки си безброй щастливи, преживяни с тях емоции. Но пак ти е празно, тъжно и самотно. Когато затвориш албумчето, оставаш сам. Тях ги няма. Нашите родители. Нека им кажем: обичам те, благодаря, извинявай. Нека го направим сега, веднага. Има защо. Всеки един от нас знае, че има защо. Аз благодаря за всичко, което имам. Автор Диана Иванова. Можете да поръчате книгата на телефон 0877 350 344.